Здравейте, хора, както разбрахте от заглавието, отстрани на мен днешното видео. Ще снимаме видео как пробвам разни сладки неща. А именно първото е ето този пудинг ли е, не знам какво е. Да почваме да го разбъркаме. Не знам какво е, дали е пудинг. Пишете в коментарите, ако вие знаете какво е. Защото аз, честно да ви кажа, не знам, защото никога не съм го пробвал. Между другото, днешното видео ще пробваме 3 неща. Едното е това. И след малко ще разберете какво е другото. И накрая ще дам оценка на трите неща. Така, аз мисля, че се разбърка хубаво. Трябва да го пробваме. Ето го. Хора, това е много вкусно, бе. Добре, хора. Честно да ви кажа, очаквах да е малко по-гадно. Да, пудинг е, то се пише. С какао, с сметана също. С какао и сметана, това е кафявото. Извинете. Това кафявото е какаото. Бялото, където го разбърках с кафявото, е сметаната. И честно да ви кажа, е много вкусно. Не очаквах, че да е чак толкова вкусно. Даже невероятно вкусно. Добре, хора. Топ. И трите неща трябва да ги изям напълно, затова хора, вече ме заболя гърлото, защото е много студено. Так му го извадих от хладилника. Хора, ето хора, изядох го. Това дъното няма да го ям. Да продължаваме към следващото нещо. А именно тези мини круасанчета с ванилия. Ето го едно круасанче на минутата. Трябва да ги вземем всичките между другото, хора. Да тръгваме. Хора, вкусни са. Даже като цяло са много вкусни. Обаче, буквално си изядох половината и все още няма крем. Извинете. Що това ли само е крема, хора? Гачи. Да, продължаваме и към втория круасан. Ето го него. Между другото, хора, много са вкусни тези круасани. Дори да нямат пълнеж вътре, са много вкусни. Някаква да ви лъжа. Да, продължаваме и към тези картофки.
това не са картофи. Мишо пише стик. Тоест пръчици. Да. Картофени пръчици. Скоро не миришат зле, да ви кажа. Не миришат зле, вижте. Да го пробваме. Между другото, хора, хич даже не миришат зле. Да пробваме. Хора, това е много вкусно, бе. Хора. Общо взето и трите неща са много вкусни. И сега, след като ги изям това, ще ги оценя и после ще ги сложа кое е най-хубаво. Не, просто ще ги наредя по вкус и ще ви кажа оценката тогава. След като го изям. Хора, много са вкусни. Не очаквах. Не очаквах да са толкова вкусни. Супер са, хора. Обаче вижте колко много са. Не знам, това видео ще стане 2 часа, докато ги изям тея, бе. Много са вкусни, хора. Хора, това е по-вкусно от всичко, което съм ял до сега, тези 10 години. Това даже може да се окаже най-вкусното, което сме пробвали от видеята. Много са вкусни. Но сега малко, кога ги сядох, бе. Виж. Почти ги ядох това. Буквално станаха много малко. Много са вкусни, хора. Топ са. Супер са. Много са вкусни. Картофели почти с вкус на сирене картофени почти. Съставки картофи, растителни масла, слънчоглед, волна от тях. Сол, чушка, вкусно си е. Хора, няма да ги взем целите. Затова викам да продължаваме към оценката. Така, хора, на първо място е това и му давам 10 от 10. Много е вкусно. Някакво да се колебая
Веднага му давам 10 и първо място. Сега да продължим и към второ. На второ място е пудинка, защото беше супер вкусна с ванилята и какаото. И му давам 8,5, защото има още какво да се желая, защото имаше много малко сметана. И да продължаваме към трето място, което е ето тези мини круасанчета са на трето място, защото нямах много крем вътре. И давам 7,5. Та да минаваме и към така хора са наредени. Първо място, второ място и трето място. Та да мисля да приключи тук видеото. Защото мисля тук да приключи видеото и да лайкнете това видео, да се абонирате за канала и до следващия клип.